България в световните класации. Първа серия. Съперничеството е в човешката природа. Човекът се състезава, за да оцелява. Състезава се и за удоволствие, за да побеждава и да се кичи с медали. В по-модерните времена се научи да заработва и пари от състезанията. Те се превръщат все повече в гладиаторски двубои на живот и на смърт. Някои се състезават на интелектуалното поприще, други заработват пари. Съответно, състезават се и държавите, за да оцеляват или да завладяват. По-ефективните поглъщат по-слабите. Методите са разнообразни, от мирни и законосъобразни до силови и несправедливи. Международните организации на 20 век възникват, за да урегулират правилата на състезанието. Нерядко глобалните фактори прилагат тези правила по свое усмотрение и в своя полза. Те правят и световните класации. Елементарните класации отчитат смерки и теглилки. Правят се текущо, почти ежедневно. Сложните класации боравят и с по-сложни параметри. Образованост, научен потенциал, иновативност, стандарт на живота, модерност, духовни нагласи, емоционална мотивираност, сплотеност на обществото и прочие. България. Имаме средно голяма държава, но в европейските измерения на понятието. По световните стандарти сме малка по население и територия страна. Да дадем думата на авторитета. Организацията на Обединените нации. Тя класира страните чрез утвърдения индекс на човешкото развитие. България. През 1987 година, когато за първи път ООН използва този показател, по индекс на човешко развитие България е поставена на 27-мо място между 130 държави в света. На първо място е била Япония, на 19-то са Съединените американски щати. Това означава, че грижата за човека в България през предходните десетилетия е била много успешна, защото по един комплексен показател страната се е оказала много напред в класацията в сравнение с останалите държави в света. След 1989 година и до днес един взвод икономисти, стопански историци и журналисти бодряшки убеждават българската общественост, че икономиката на България в периода след 1950 е била пълен провал. Освен това се твърди, че в условията на пазарна демокрация българската държава е в пълен цъфтеж, динамична и просперираща. Тъжното за всички останали българи е, че световната статистика и джобовете ни говорят точно обратното. От 27 в света през 1987 година към 2013 година се свличаме позорно след 70-то място по данни на Международния валутен фонд. Динамиката на развитие. 1979-1988. За периода Съединените американски щати увеличава брутния вътрешен продукт на глава от населението с 182%, Япония с 275%, Германия с 158%, Франция с 157%. В този период България увеличава брутния вътрешен продукт на глава от населението с 234%. Това ще рече, че България по време на социализма не само не е била в рецесия, а камо ли фалирала. Разбира се, съществуват естествените периоди на възход и спадове. Можем ли да бъдем удовлетворени от постигнатото от българите в края на 20 век? Безспорно да. След нас в световните класации са множество големи по територия и многолюдни държави. Нека проследим как се става 27 в света в динамичния 20 век. В сравнение с предвоенната 1939 година, България направи космически скок. От слабо развита земеделска провинция на Европа с мотики, сърпове и животински впрягове, страната израства като земеделски колос, индустриален авторитет и интелектуален център.
Да дадем отново думата на статистиката. Според официалните данни от края на 40-те години до 1988 година общото промишлено производство на България се е увеличило 51 пъти. В тежката промишленост, т.е. строителство, производството на металургията, химията, машиностроението и съоръженията, дори регистрира 92-кратно увеличение на продукцията. Делът на индустрията в мрежата на материалния продукт е нараснал от 27% през 1939 г. до 70% през 1988 г. България отчетливо придобива профила на силно индустриализирана държава с интензивно селско стопанство. Някои ще кажат, че високият ръст се дължи на ниската изходна позиция. Да, това е така, но от другата страна на везните слагаме нищожната и примитивна материална база на това трудно начало. Да погледнем класациите след 1945 година. Нашият безспорен успех се базира на една бърза и мощна индустриализация в рамките на Съвета за икономическа взаимопомощ СИВ. По-напредналите от нас социалистически страни, не на пазарен конкурентен принцип, а като приятели, дадоха на България възможността да израсне, а в някои отношения и да ги задмине благодарение на собствените ни усилия. Конкретно можем да твърдим, че към 1989 година почти няма стопански отрасъл, в който не държим призови европейски или световни позиции по общ обем или на глава от населението. Транспорт. България разви всички видове транспорт и съответната инфраструктура, кръвоносната система на всяка икономика. Това са най-модерните въздушен транспорт, морски транспорт, ЖП транспорт, автомобилен транспорт, тръбопроводи за газ и петрол. СОМАТ израсна като фирма номер 1 на 3 континента за автомобилен транспорт. Разполага с 5400 автокомпозиции, 4 морски кораба и 4 елитни речни кораба. България стана основен транспортен фактор на колела между Европа, Близкия изток и до Иран. Фериботът Варна – Иличовск е номер 1 сред железопътните фериботи в света по обеми на превозни товари. През 1983 г. застрахователят Лойдс класира на първо място в света по надежност българската контейнерна линия. Българската селско-стопанска авиация беше на второ място в Европа след авиопарка на Съветския съюз. По ефективност българският ЖП транспорт се нарежда на второ място в Европа след този на Полша. Енергетика. До средата на 20 век бяхме предпоследни в Европа по енергийни мощности. От 1945 до 1990 година те нараснаха 120 пъти. Стигнахме Австрия и Франция по производство на електроенергия на глава от населението. През 80-те години България е една от водещите страни в Европа по производство на атомна енергия на глава от населението. С помощта на Съветския съюз ние оперираме първата атомна електроцентрала в Югоизточна Европа. Европа произвежда електроенергия до 23 на 100 с атомни мощности, а България 33,9 на 100 от общото енергопроизводство. България е седма в света, която въвежда клас на напрежение 750 киловолта в своята енергосистема. Машиностроене. За 3 десетилетия България изгради универсално развито и в много отношения специализирано машиностроене. През 80-те години то осигурява 20 на 100 от брутния национален продукт и 55 на 100 от износа на България в около 60 страни на всички континенти. България беше сред първите 10 страни в света с активно търговско салдо в машиностроението, електронната и електротехническата промишленост. По общ обем производство на мотокари, електрокари и електротелфири през 80-те години България заема първо място в света пред Съединените американски щати и Япония. На трето място в света сме по производство на хидравлични мотори и системи. България е производител номер 1 в света по производство на лозарски трактори в Карловския завод.
годишният ръст на машиностроението в България е 17-22 на 100 в средата на 70-те години. По този показател сме сред водещите няколко държави в света. Произвеждаме манипулируеми трансманипулатори за складови помещения. Робокарите се движат по индукционни релси и изпълняват програмирани маршрути и операции. Това е в съответствие с най-модерните индустриални тенденции на времето. Химия. Няма отрасъл, в който да не се използват химически продукти. България развива и тежка и малотонажна химия. Към 1989 година са внедрени 2360 нови и усъвършенствани технологии. В класациите вземаме следните позиции. Първо място в света по производство на текстилни влакна на глава от населението. В изкуствените текстилни влакна изпреварвахме Франция, Италия, Белгия, Испания, Канада. Заехме четвърто място в Европа през 1975 година с 9,5 кг на глава от населението. И още имахме първо място в света по производство на паста за зъби в абсолютни обеми. Трето място в света като производител и износител на калцирана сода. 17-то място по производство на пластмаси в абсолютни обеми, но много по-предно на глава от населението. В областта на химизацията на селското стопанство бяхме сред водещите по общ обем производство на торове. Заехме 16-то място в света, но престижното трето място на глава от населението. Фармация. В рамките на Съвета за икономическа взаимопомощ България специализира в производството на антибиотици и антипиретици. Държавната фирма Фармахим се конкурира с западно-германската фирма Хьохст. Произвеждахме или таблетирахме от български субстанции и вносни такива, но под 50% всички масови лекарствени средства. Първи от източноевропейските страни организирахме производство на спринцовки за еднократна употреба. Електротехническа промишленост. Към 1988 година произвеждаме годишно около 750 000 висококомпонентни постоянно токови двигатели за металорежещите машини с цифрово програмно управление. В този момент най-голямата сродна западно-германска фирма произвежда годишно едва 40 000 двигатели. През 1989 година произвеждаме 32 000 асинхронни електродвигатели и 6 000 микроелектродвигатели. България става основен производител на асинхронни двигатели в СИВ, а по качество и надежност на машините сме на 5-6 място в света. Вероятно, в по-предна позиция сме по производство и на глава от населението. Българските стъпални регулатори на напрежение работят в 35 страни от 4 континента и са дело на старши научен сътрудник първа степен инженер Тони Димитров. Това са сред най-сложните изделия в тази област. Електроника. През 80-те години на 20 век България е световен лидер в производството на електроника. Заемаме трето място по обеми след САЩ и Япония и първо място в света на глава от населението. Големите електронно-изчислителни машини на България обслужват Центъра за космическите полети на Съветския съюз и никога не дават срив в работата. Това е доказателство за високото качество, постигнато от нашите специалисти. Строителство. Вероятно, няма друга държава в света през 70-80-те години на 20 век с толкова масирано присъствие на свои мощни строителни фирми зад граница. Изпълняваме стотици обекти в арабския свят – Либия, Сирия, Алжир, Мароко, Ирак, Кувейт, Ливан и прочие. Има обекти в Черна Африка, Иран, Индонезия, Куба и страни от Латинска Америка по цялата територия на Съветския съюз. Имаме изградени обекти в Федерална република Германия и прочие. Обектите са инфраструктурни – пътища и мостове, ЖП трасета, граждански летища, язовири и напоителни системи, телекомуникации и прочие. Многобройни са военните обекти от различно естество, включително военни летища,
морски военни бази. Промишлените обекти са заводи, металургични предприятия, оранжерии, преработвателни предприятия, геоложки проекти. Измежду гражданските обекти има особено много медицински заведения и училища, културни и спортни обекти. Българските специалисти и работниците на обектите наброяват десетки хиляди. Минерология, минно дело и металургия. На 14 април 1983 г. в Държавните регистри на Народна република България и СССР е записано: първото съвместно българо-съветско откритие в областта на минерологията. То разкрива, че всеки минерал има свой насочен ход на изменчивост на кристалните форми. Това откритие позволи на България да открива ценни минерални находища без минни дейности и да спестява огромни разходи. България заема трето място в света по добив на мед. Нашият метал се котира на Лондонската метална борса, като отличните му показатели задават основите на котировките. Произвеждаме 3 милиона и 500 хиляди тона стомана годишно, което ни отпраща на 27 място в света, но на глава от населението ние се изравняваме със средните показатели в Европа – над 400 кг на глава от населението. Военно-промишлен комплекс. През 80-те години България заема 5-6 място в света по износ на военно-техническа продукция. Българските бронирани машини са водещи в света по два важни показателя. Те са с половин метър по-ниски и с 5 км в час по-бързи от всички конкуренти. Производителят Бета, Червен бряг, е номер 1 от сродните предприятия в цяла Европа. България е най-големият производител в Европа на УКВ радиостанции по 120 000 бройки годишно от завода в Гоце Делчев. България държи 18% от производството на радиолокатори в света. Завод Черноморе Варна е производител номер 1 в света. Произвеждаме 17 000 броя за американската фирма Спери Марин, която ги търгува като свое производство. Туризъм. Няма друга държава по света, която през 50-те-80-те години на 20 век да е постигнала такъв бърз и мащабен ръст в туристическата индустрия като България. Държавата отчита почти уникалните си морски дадености в сравнение с другите страни от Източна и Централна Европа. При държавна собственост на природния ресурс са заделени най-привлекателните терени и е изградена цялостна инфраструктура – туристически комплекси с организирано посрещане, изхранване, отдих и извозването на стотици хиляди туристи. Това са комплексите Дружба, Златни пясъци, Слънчев бряг, Албена, Русалка, Дюни. В онзи исторически момент подобни бази няма в Гърция, Италия, Испания, Франция или Турция. Сезонът в България се увеличава с около 2 месеца и половина между май и октомври. Рязко се развива и зимният туризъм. Прекрасни центрове са Боровец, Пампорово, Банско и уникално разположената до София Витоша планина. Интензивно развихме културно-историческия туризъм с мрежа на интерхотели, които обслужват гости от десетки държави – Велико Търново, Пловдив, Шумен, София, Стара Загора, Плевен и прочие. Приемаме туристи както от изток – Полша, Чехословакия, Унгария, Германската демократична република, Съветския съюз, така и от запад, най-вече Германската федерална република, Франция, Австрия. Вероятно, България израства до номер 1-2 в света по брой на чуждестранните туристи на глава от населението. Земеделие. По площи на поливното земеделие от около 10 милиона декара от общо около 44 милиона декара обработваема земя, България се нарежда сред първите 2-3 държави в света на глава от населението. Това ни извежда сред първите по интензивност на земеделието. По развитие на селско-стопанската наука заемаме 6-7 място в света, наред с Нидерландия, САЩ, Съветския съюз, Франция, Чехословакия.
През 1989 г. България произвежда 8 милиона и 500 хиляди тона зърно, т.е. по 1 тон на човек. Тютюн – 64 хиляди тона цигари за износ, т.е. заемаме първо място в света за 1984 година и второ след САЩ през 80-те години. Пресни домати държим първо място в Европа до 1973 година, след което пренасочваме количествата за консервиране. Класация на България по производство на селскостопански продукти на глава от населението. Първо място в света по домати, слънчоглед, тютюн, зрял фасул, лук, грах, сливи, череши, кайсии, праскови, вишни. Второ място по пшеница, царевица, ябълки, зелен фасул, зеле. Трето място по грозде, круши, соя. Класация по среден добив в света до 1989 година. Първо място при слънчогледа, трето място при тютюна, четвърто място при пшеницата, пето място при ечемика, седмо място при царевицата. По брой кокоши и яйца заемаме седмо място в Европа и 11 в света. Брой животни на глава от населението към 1989. По едър рогат добитък заемаме 20 място в Европа и 37 място в света. По овце трето в Европа и 7 в света. По свине 10 в Европа и 11 в света. По домашни птици трето място в Европа и 4 в света. Сортът Катя А1, селекциониран от колектив под ръководството на академик Павел Попов, заема първо място по среден добив от декар във Франция, Нидерландия и Унгария. Хранително-вкусова промишленост. България заема следните водещи позиции. Месо по 104 кг на глава, което ни нарежда на 10-то място в Европа и 15-то място в света пред Великобритания, Италия, Испания, Федерална република Германия. Трето място в света по производство на храна за космонавти. Заемаме първо-второ място в Европа на глава от населението по производство на зеленчукови и плодови консерви на базата на мощното производство на земеделието. Имаме второ място в Европа по производство на доматено пюре. Оперираме втори по мощност океански риболов в източна Европа. Рибопреработващото предприятие Славянка в Бургас е най-голямото в Европа. Горско стопанство. В периода 1950-1980 година България заема първо място в Европа по лесозалесителни обеми, като надминава Франция и Германия взети заедно. Здравеопазване. Постиженията на България в медицинското обслужване са забележителни. Според статистическите данни от преди Втората световна война, средната продължителност на живота е около 52 години, а през 1989 година тя е 71 години. Българските клиники посрещат хиляди пациенти от чужбина. В периода 1965-1989 година смъртността при новородените спада от 33 на 7,5 на 1000. Това е резултат от добре работещата здравна система. Образование. Всички степени на българското образование са напълно безплатни. Култът на българина към знания в съчетание с добре организираната учебна система произвеждат една от най-добре ограмотените нации в света към 1989 година. Към 2024 година, съгласно международни социологически проучвания, българските пенсионери заемат около 12-то място в света по образованост. Нашите деца и младежи днес са далеч назад в класациите. Този срив се случва пред очите ни през последните 35 години след 1989 година. Наука. В страната към 1989 година функционират 650 научно-изследователски и развойни организации. По брой научни работници на 10 000 души население, България се нарежда след СССР, Чехословакия, Япония, Швейцария, ГДР и изпреварваше такива страни като Дания, Белгия, Великобритания. Жилищен фонд.
Всяка година в България се строяха около 70 000 жилища. 96 на 100 от българските граждани осъмнаха със самостоятелни жилища, къщи и вили по селата и апартаменти в градовете. По този важен показател заехме първо място в света. Спорт. Само мощни и добре организирани държави могат да произведат масов спорт и на тази основа спорт на световно равнище. От втората половина на 70-те години и през 80-те години родината заема трето-пето място на олимпиади. България с население от само близо 9 милиона жители заема безспорно първото място в света по брой на световни титли на глава от населението. Ние бяхме най-спортната нация в света. Ето така се състезавахме с времето и със света. Успоредно се наливаха основите на мощни заводи. Градеше се липсващата пътна инфраструктура между нарастващите като гъби градове. С тръв вдигахме водно и топлоцентрали за така необходимата електроенергия. Произвеждахме метал, конструирахме машини. Постоянно се учихме от по-напредналите. С особена грижа се възпитаваха кадрите на дисциплина, трудолюбие и родолюбие в училище, по младежките бригади, в армията, в университетите. Правиха се и неизбежните грешки. Така беше. Днес не държим нито едно от представените във филма призови места. Във втората серия на филма «България в световните класации»